хора, днес ще гледам една игра Clash of Clans. Играл съм я преди, но просто реших да не запазвам почването за вас, защото е доста скучно, както слагам арми кампове, кенани, мортари и подробности. Сега имам атака, макс 6 гиганта и малко гоблини и 10 гоблина. Ако ви хареса поредицата на Clash of Clans, ако искате, харесвайте клиповете, ако не ги харесвайте. Така. Сега да преминаваме към атаката. Когато се намерим противник, ще стане 5 часа сутринта. Между другото, гигантите бият само по дефенсата. Кенаните, мортарите, арчерталарите и подробности. Търся някой с хубав голд. Над 1000. Някъде 3000-4000. Не. Този не. Скоро няма да намеря противник. Той имаше шанса, но не. Нямаше шанс. Този може да. Аз вече така и така. Просто бива Джан. Но вземете му както. Имам малко гоблинарки. Бягай, гоблини! А така е. Кажем. Много тъпо се разпределих. Стига, бе, брат! А сега той му тълна ги хване. Той му тълна ги хване там, брат. О, не съм се саднал, ес! Ай, всяко ми хване гоблинче. Всяко ми хване гоблинче. Аре, хвана ги! Ес, убих ти го. Ес. Дали ще стигна времето? Има ли нещо повече? Значи ще ми стигне. Ес, брат. Просто се изплаших. Значи имаше един период, дето ми донейтоха джайанти 8-седмица и просто ги взимах на 100, тук без донейт ще ги взема на 100. Но така вървят нещата. Тук имам 50 секунди, 59 секунди. Аре, малко пунктуалност няма зле. И ти гоблина и 2 джайанта. Шанс, остана един билдър хът и печеля 30 копии. Значи сега, вижте как съм се направил армията. Това тук са... Това е друга армия. Сега ще направя другата. Първата е тая, не. Добре. Значи това са мас джайанти. 6 джайанта. И просто търся някой с по-малък свят. Без много ресурс, без много дефенси или хич. Просто с един кенън, дето да я ръшнат.
но, не такива, брат, тъмки, трябваше силни. Ама той има клонка само за бъде клонка само, брат. Ай, само не зло. Стига, брат. Това е какъв. Его, той има и на 2 хита. Той има и на 2 хита с Кенана. Ма аз без това няма с кой ги пратя, бе. Стига, бе. Вижте по колко много им сипи. Вижте по колко много им сипват балоните, човек. Не. Не, бро. Не. Загубих 8 купи, стига. И не си изплатих армията. Но. Хора, аз не знам. Мисля, приключвам това видео. Ако ви е харесал, го лайквайте. Ако не, не го лайквайте. Ако ви харесат клиповете ми, се абонирайте. Ако не се абонирайте. Аз бях Мърката ВГ, вие бяхте с Clash of Clans мен. Това беше всичко от мене. До нови срещи.